Здравейте, Стоянина Добрева се казвам, преподавател по китара в Национално музикално училище на Любомир Кирков. Член на жури в третия международен фестивал за китара в Плевен. За трета година съм тук. Впечатленията ми са отлични. Всяка следваща година фестивала виждам как израства. Израстват участниците не само като бройка, а и като ниво. Аз съм безкрайно доволна, че това нещо се случва в България. Безкрайно благодарна съм на организаторите, че и през тази година отново ме поканиха да присъствам на фестивала. Нивото на участниците е много добро. Аз съм жури в трета възрастова група, където има наистина много талантливи деца. Надявам се да се свършим работата перфектно, за да може най-добрите да бъдат отличени в фестивала. Повече какво да кажа, на добър час на всички, които участват и те първо ще участват в конкурса и при всички положения на организаторите и разчитам и следващата година отново да се срещнем тук.